На предната пресконференция ние ви запознахме с идеята за структурирането на спортните събития през тази, следващата и до 2018 година. На едно предно заседание на управителния съвет приехме програма, която ще стане достояние във времето на всички. Каква е идеята на Столична община? Е пълна подкрепа за всички спортни събития през следващите 2 години, разширяване на масовия спорт, защото това е идеята на столицата на европейския спорт, каквато ще бъдем ние през 2018 година. Ние ще сме благодарни за всяко отразяване на събитията. В тази програма е залегната една мащабна кампания за подобряване на съществуващите обекти, които са свързани с масовия спорт, с ученическия спорт, с разширяване на тези обекти и с включване на много неправителствени организации, които да участват и да развиват спорта в нашия град, който има прекрасни условия за масов спорт. Като акцент ще поставим на ученическия спорт, на ученическите бази в следващите 3 години и това е част от програмата на кмета Фандъкова и на стратегията за спорта до 2020 година. Благодаря. Ние благодариме. Наистина важна е стратегията и политиката, която има Столична община и която предстои регистрацията на Фондация Европейска столица на спорт, която ще бъде подпомагана и в същото време ще работи изцяло в защита на кандидатурата 2018. Ще се спра на събитието, което ни предстои на 12 юли. Тошко Шабански каза, че това е част от събитията, които имаме. Тези събития ще продължат и септември месец, ще бъдат и част от маратона на град София. Естествено в октомври-ноември месец също ще има събития от календара. Няма сега да се спирам на тях. 12 юли Момина скала, 10:30 са официалните стартове. Колоездене, бягане, пешеходен туризъм, всичко, което е свързано с планината, всичко, което искаме да преоткриеме в планината, да разкриеме нейната красота, да направим масов достъпа до нея. Затова е осигурен безплатният транспорт, който ще тръгне 8 часа от стадион Васил Левски от Овча купел. Но за повече подробности ще дам думата на моите колеги, които да разкажат какво точно ще се случи в самия ден на 12-ти. Първо ще започна с това, което каза господин Илиев. Ще имаме безплатен транспорт за всички участници, които ще тръгнат от 2 пункта. Първият ще бъде на стадион Васил Левски. В 8:00 тръгват 3 автобуса, последователно, след като се напълнят с желаящи да участват в нашия Съмърфест. 3 автобуса от Националния стадион Васил Левски 8 часа. 2 автобуса тръгват от Овча купел, техникума Киров, за да улесниме съответно гражданите на град София, които са в тази част на София, Овча купел и другите квартали около нея. Така че 5 автобуса тръгват съвсем безплатно към местността Златни мостове и оттам вече ще пристигнат пешеходно, ние ще означиме с указателни табели от Златни мостове до Момина скала, разстоянието около 1,5 км, ще трябва да е скоро пеша до там. Програмата започва сутринта в 9 часа, след като пристигнат всички желаящи да участват в събитието, с регистрация и получаване на стартови номера за дисциплините колоездене, крос-кънтри олимпик и съответно крос-кънтри бягане, планинско бягане. В 10 часа и 30 ще дадем първия старт, който ще бъде на състезателите по планинско бягане. В 10:45 ще стартираме планинското колоездене. Всички тези стартове ще бъдат масови за всички участници. И след като стартираме бягането и колоезденето, ще дадем старт и на пешеходния поход. Като трасета ние сме означили на картата. Аз мога да кажа само за трасето на колоезденето. Съответно господин Панков ще изкаже и своето мнение за трасето на бягането. Колоезденето е една обиколка 6 км и половина. Всички участници във възрастни групи от 16 години до
до 50 години бяха обявили, че трябва да направят 3 обиколки. Трасето е направено по съществуващи алеи и пътеки, които са в момента на Национален парк Витоша. Не е правилно специално за това състезание. Просто използваме тези алеи, за да направим това трасе. 6 км и половина, 3 обиколки за всички участници в него. Старта и финал ще бъдат на Момина скала на поляната. Тръгва се в посока по Питото и се прави една осморка. Няма да ви казвам подробно как е. Трасето ще бъде маркирано и означено, ще бъдат поставени на всички възлови места и конфликтни точки и съдии. Съответно, ангажирали сме и хора от планинско-спасителна служба, които да помогнат при евентуално, не дай си Боже, случай някакъв инцидент с някои от колездачите, така че ще имаме готовност да отреагираме на време. Подсигурили сме медицински персонал, 2 линейки ще има горе, така че всички тези, които ще решат да участват, да бъдат спокойни, че няма да имат никакви проблеми с евентуалното подпомагане, ако се наложи за някой пострадал. Това е господин Панков да каже за бягането. Аз ще искам да отбележа, че трасето за бягане и туристическия поход са по съществуващите в момента пътеки на Витоша. На картата трасето за планинско бягане е отбелязано с червено. Старт и финала, както на всички други прояви, е на Момина скала. И трасето за планинско бягане преминава през следните хижи. Ще ги посочвам, ако тези, които познават планината. От Момина скала хижа Средец, хижа Тринтява, хижа Бор, хижа Планинарска песен и Борица, хижа Кумата, хижа Еделвайс, почивна станция Трендафил, Златни мостове и по пътеката до Момина скала. Това е трасето планинско бягане, 13 км, съответства на дисциплината планинско бягане крос-кънтри. Трасето за масовия поход, туристически поход, е отбелязано с синьо, същия старт и финал и преминава през следните хижи. От Момина скала хижа Есперанто, хижа Камендъл и през хижа Средец се връща на Момина скала. Това са трасето. Мога само да допълня за регистрация, ако още някой не е успял да се регистрира. Ние сме обявили линк в тази наредба. Може да се регистрира онлайн и дава възможност за тези, които не са успяли да се регистрират онлайн в интернет, да го направят на място сутринта между 9 часа и 10:20, последен срок за записване. Така, само ще упомена охранителния режим. Всичките, които ще дойдат с автомобили, ще паркират на Златни мостове. До Момина скала ще бъдат допускани само служебни автомобили. Ако вие отразявате, при колежката тя ще ви даде нейния телефон, да си кажете номера на автомобила, да го уведомиме охранителната полиция, за да може да стигнете до Момина скала и да отразите събитието. Награден фонд от 3000 лева, който ще бъде раздаден в парични средства на най-добрите представили се колездачи и бегачи, с много допълнителни предметни награди. Осигурили сме малко екоравновесие. За всички участници ще има плодове, които ще участват в събитието, и минерална вода. Така че по събитието малко го насочваме към екологията, в което няма нищо лошо. Здравословния начин на живот. Ако може да добавя в това. Заповядай, да. В този смисъл искам да добавя, че трасетата, които ние ще ползваме, ще бъдат маркирани вечерта преди самата проява и след завършване на проявата, непосредствено след завършване на проявата, ще бъдат свалени тези маркировки, включително с почистване на цялото трасе от материалите от подкрепителните пунктове. И нещо, което пропуснах да кажа, трасето за планинско бягане има подкрепителен пункт на хижа Еделвайс. Да, това са важни неща. Събитието искаме да премине наистина в рамките на един спортен празник.
и всички, които вземат участие от него, да останат доволни и това събитие в рамките на следващите 3-4 години да стане едно от знаковите събития на град София. Колко участника очаквате да се включат общо или отделно всяка дисциплина и ще има ли представител на свършващата на играта в Фандъкова, спортисти, известни? Мога да кажа само за участниците. Очакваме да стартират около 150 бегачи и 150 колезачи. Така очакваме. Нали? До момента имаме записани около 120 човека реални, които са онлайн. Тоест на място може да се запишат много повече. Очаквам около 300 участника само в бягане и колезане. Похода предполагаме, че ще се бъдат около... Колкото се бъдат, там няма вече някаква брой, който търсиме. Все пак това е поход, свободен, всеки, който желая може да се включи в него, може да се много повече. За представител на общината, господин Илиев, има информация. Трудно мога да се ангажирам с участие на госпожа Фандъкова, която имаше голямо желание да поведе масовия поход. Но доколкото знаем, в неделя има 120 човека, които тя ще трябва да ги брифира, така че това нещо, за съжаление, тази година няма да може да се случи. А пък участието на спортистите, ние сме поканили всички бегачи, колездачи, които да се качат горе, определили сме награден фонд. Това нещо можем да го кажем примерно в петъка или в съботата спрямо за записванията. Най-вече в неделя. Може да, в неделя, да. Само да ви напомня, много е важно да дадат столичани, че автомобилни автомобили ще бъде до златните условия и да останат разочаровани, да знаят, че оттам нагоре просто трябва да изминат през това разстояние. Това няма и километър може. Ще има и когато е музикална забавна програма, също това може да изясните, вече читалище учи с народни танци, демонстрации по таеквондо, песни, народни певици и така нататък. Ще погрижили сме се и за атмосферата по време на това състезание. Както трябва да бъде в планината. Да е празник. Само молбата ми, извиняйте, към вас е да упоменете сайта, на който участниците имат още 3 дни да се запишат и да могат да дойдат. Тази информация в сайта на Столична община ще бъде. Навсякъде е качено. Да, при Ирена е качено всичко. При Ирена на това, на дирекцията. Днеска трябва да задължително да бъде там. Използвам случая да ви кажа, че тук до, може би, края на седмица ще бъде пуснат и сайта на София 2018. Ще ви известя с имейли София 2018 BG на единия домен. И вече там всички тези събития, програмата, стратегия, всичко ще бъде подробно отразено, за да може да го следи. Други въпроси, ако има ли нещо? Ами така или иначе говориш за сайта, посочи човека, който ние сме избрали и който отговаря за сайта. Нека и той да каже няколко думи за сайта, защото това е важно. Този сайт се работи 3 месеца. Ники, айде малко да... Той неговия син от дълго време заедно работим по този сайт на София 2018. Здравейте, сайтът ще бъде тук съвсем скоро. Седмица предполагам, че ще бъде представен. Естествено казах какво ще бъде, ще съдържа, информация, каквато ви е полезна, това е ясно. Общо взето не знам какво. Да добавя, че голямата идея на този сайт е да бъде като спортен навигатор. Тоест човек да може да намери всичко като клубове, събития, обекти, федерации, което да му помага да спортува и в квартала, и където иска и да запише детенството си. Така че това ни отне доста време, защото тази информация от близо 1000 клуба, които са в София, 130 федерации, над 100 събития само за тази година трябваше да бъде вкарано, обработено и по някакъв начин така предоставено да може да се филтрира за удобство, но всичко това ще го видите, когато вече сайта стартира. Понеделник, вторник, смятам, че вече ще може да пусне. Благодаря на колегите. Аз малко иззех на Тошко функцията, но
Не, ако има нещо друго да добавим, Може би само да споменем, че тази информация ще бъде и в сайта на Столична община, за да могат хората да търсят от всякъде часове, графици за отпътуване към Витоша и от повече източници. Точно така. И да се пожелаем повече граждани на София да посетят Витоша, която Хубаво, в времето тази ще е сега хубаво, става прекрасна. да имаме и хора, които да спортуват. Защото осигурения безплатен транспорт за някои от хората може би ще бъде основание да се качат на Витоша. Понякога или транспорта, или финансовите средства са пречката, поради която хората се отказват от посещението на този прекрасен парк, за който се надяваме всички софиянци да се грижим, така че да остане за децата ни и да покажем културата на общуване с природата на децата и внуците си и да си пожелаем успех заедно.